И така, музикален поздрав пристига от човека, който създаде всички класика бичове в Ловеч на всякаква професия. Асен Германец се поздравява своята скъпоценна дъщеричка. Това е Тамара, принцесата на татко, и гордея се с това. Айде, Асене! Германец! Шоу! Шоу! Yes! Yeah! Са! Роди се моя дъщеря, Тамара се казва тя, и татко за те помиря. Асен Германеца се нарича. Когато се роди, животът ми промени. Моя малка дъщеря, Тамара се казва тя. Аре бе, брат ми, Асен Германеца се завръща. Връща се и бизнеса вече. Човека, който работеше носно. Всички заводи той ги създаде. Германец! Маринови! Обичам те, дъще моя, с теб се гордея. Тамара, ти си една на татко принцеса. И сега, айде, брати Германеца, ти си тариката сега. Той не говори, винаги ги наказва. Продължава човека в кариерата най-мощния. Асен Германец, Ловеч, Гостница. Ще ме поправя Асен Германеца. И брат ми Асене, ов Германецо, и тук е ги лапав, и тук е пашала. Асен Германеца, всички други останали. Моята дъщеря, тя ми е живота. Тамара, принцеса на света. Това е на Асен гордостта. Тамара, yes, татко те обича. За принцеса Тамара от таткото Германеца. Мангавато и мангавато, Тамара, ти си една скъпичка дъщеря. И мангавато, Асен Германеца, когато имаше той, всички други мечтаяха сега. И нека да си споряте за Асен Германеца. Берете се гайлето, че той е човека за 100 човека.